Здравейте, момчета и момичета, първокласници! Казвам се Аня Господинова и днес с вас ще учим български език. Виждате едни написани много хубави, много разбъркани цифри. Естествено, те нямат нищо общо с часа по български език, обаче са свързани с едно текстче, което говори за цифри, а пък е стихотворение. Нека да чуем нещо. Имаше една нула кръгла като О. Тя не беше сторила никому зло. Но тъй като нямаше стойност курката, що ме съглеждаха, пищяха числата. Извинявайте, бързам, ще закъснея, да не би да ги видят с нея. Ето ви е тази нула. Продължаваме. Но ето тя срещна числото едно, което не беше с много стойност и то и също се чувстваше жалко, понеже бе много малко. И каза му нулата, я с мене ела. И купиха двамата една стара кола и смело поеха пам-пам-пам по шосето. Ето ги нашата нула и нашето едно. И ето, четворката, двойката, тройката веднага изменят си стойката. Пет усмихнат ги гони, шест им прави поклони. Какво се бе там случило? 10 бе се получило. Аха, ето ги разменени местата. Продължаваме. Нали колата бе малка, само с една седалка, от единица наред с нула, десетица се бе надула. Ето такава една хубава десетица. И стана тъй, че от тогава за нулата потръгна слава. Всички цифри я канеха, подир нея се кланяха и я хвалиха гласно, я слагаха вдясно, защото тайно беше ги страх да не мръдне случайно наляво от тях. И изобщо извадиха те заключение, че и малките нули имат свое значение. Това стихотворение от Джани Родари. И ето ви ги тези всички цифри, които много-много обичат да слагат нулата за себе си. Да се получи 30, 60, 20, 90, 80, все едни хубави големи надути числа. Днес обаче ще си говорим за нещо, което много прилича на положението на нулата и това нещо се нарича буквата R малък. Буквосъчетание R малък O е комбинацията, която направиха едното и нулата в стихотворението. Ето ви R малък в съчетание с O и получаваме R малък и O. R малък е единствената буква в български език, която си няма си звук. Много странно. Има буква, няма звук. Шантава работа. Обаче, когато сложим до нея О и се получава един много хубав звук. Йо. Йо. Преди малко си поговорихме за това, че единствената буква в българската азбука, която си няма звук, е R малък. R малък обаче, също както нулата в стихотворението преди малко, което чухте, има специални отношения с друга буква, която пък много прилича на нуличката от стихотворението. И какво се получава в цялата тази история ли? Ами от един R малък, който е самотен, се получава един звук Йо. R малък Йо е буквосъчетание, което звучи по този начин, който чухте преди малко. И сега ще го намерим, този звук, и в последствие ще изпишете тези буквички в тези прекрасни картинки, които виждате пред себе си. Започваме с този прекрасен вълшебник, който обаче изглежда малко страшен. Какво се случва между него и героите, които са застанали пред него, ще прочетем сега. Така, имаме текст. Омагьосаната гора. За омагьосник завидял на зелената гора. Решил да я омагьоса. Замахнал с магическата си пръчка, поточето замръзнало, замръзнали тревата и синьото цвете. Вкаменили се тарлио и охлю бохлю. Вкаменили се бухлю, както бухал, и козлю, както скачал. А петлю замръзнал с отворена човка. Този текст е илюстриран на ето тази картинка. Забелязвате магиосника, ето го бухлю, петлю, козленцето, козлю, охлю-бохлю, даже един тарлю тук се мърда. И в
всички тези думи, които ги казах и които прочетах преди малко, как звучат? Магиосник, охлю, бохлю, петлю, козлю, тарлю. Аха, някои от тях даже са извадени тук отстрани и можем да ги разгледаме по-сериозно, по-внимателно, като едни истински големи ученици. Така. Магиосник. Тук той изглежда доста по-добре, доста по-усмихнат. Все пак говорим за него, нали? Думата магиосник се състои от цели три срички. Ма-гьос-ник. Онзи специален звук, който чуваме покрай R малък Йо, се намира във втората сричка. Гьос. Под магиосника се намира думата петлю. Петлю е името на петела, затова е написано с главна буква П. А нашия звук, който търсим, който се получава от комбинацията между R малък и О, се намира във втората сричка. Пет, льо. Продължаваме още малко надолу и стигаме до охлюва. В нашата история охлюва се нарича охлю, бохлю. Но забележете нещо интересно. Охлюв, ако трябва да го напишем, го пишем с ю. Когато обаче стане името охлю, бохлю, тогава вече се получава R малък О, понеже звука се променя. И още един герой от нашата история, бухалът бухлю. Отново звука, който се чува, когато съчетаем R малък и О. И тук не са показани сричките, както при петлю, но я да видим колко срички има тази дума. Бух, льо. Две срички. И в коя сричка се намира нашия звук? В втората. Чудесно! Нека да погледнем сега какво се случва в тази част на учебника. Тук е пълно с всякакви други имена. Освен петлю, охлю, бохлю, за които си говорихме, ето тук горе се е скрил тарлю, също с този звук, който се получава от буквата R малък, съчетана с буквата О. Буквосъчетанието R малък и О, това го запомнете, това е днешното важно нещо, което трябва да научите. И стигаме до един важен момент. Важният момент е свързан отново с имена, само че този път става дума за хора. Ето тези три момченца, които са пред вас. Това са Валю, Ваню и Петър. И се намират в ситуация. Ситуацията е, че някой някого не вижда, ама кой кого и за какво става дума, ето тези изречения ще ни помогнат. Валю вижда Петър. Валю не го вижда. Ваню не го вижда. Правите ли разлика? Имаме тук едно него и второ не го. И само заради това, че между не и го има разстояние и стават две думи, тотално се променя смисъла. В изречението Валю не го вижда, означава, че Валю вижда Петър и го вижда. А в изречението Ваню не го вижда, означава, че Ваню изобщо няма как да го види този Петър къде се намира, ама никак не го вижда. Оказва се, че думичката него и думичките не и го, когато са разделени не и го, смисълът се променя. Така че, мили деца, понеже знам, когато започнете да пишете диктовки, понякога се чудите него ли беше, не го ли беше, търсете смисъла. Търсете смисъла и със сигурност ще напишете най-добрата диктовка на света. Така, обаче, нашите герои Валю и Ваню и Петър, но специално Валю и Ваню, в имената си съдържат точно буквосъчетанието, за което днес си говорим. R малък и О. Ваньо. Валю. Две срички. Минаваме малко по-надолу, за да погледнем момчешки и момичешки варианти на имена. Светла и Светлю. И Ваня и Ваню.
преди малко говорихме за Ваня. Женският вариант на Ваня е Ваня. При Ваня нямаме никакво ер малък и никакво. Пишем си я. Я си го познавате, вече сте напред с материала. При Светла и Светло е същата работа. Пишем си Светла, пишем си я, никакъв проблем. А обаче при Светльо го имаме там онова малкото ер малък, дето никой по принцип не го има за нищо, понеже защото то си няма никакъв звук. А обаче като му сложим О до него и става едно прекрасно Светльо. Светльо. Така, след малко вие ще си прочетете текста, който аз вече ви прочетох. Показах ви как става номера. Вашата задача е така да го прочетете и толкова пъти, че да стане даже по-хубаво от моето четене. Да станете като едни малки актьори. И така да го прочетете, че мама и баба и тати и всички, които са вкъщи, да се прехласнат. Какво значи да се прехласнат ли? Това означава, че като ви чуят как четете, толкова да им хареса, че ето така, леле как чете това моето прекрасно дете. И просто от тук нататък цял живот само вас да слушат как вие четете най-хубавите приказки на света. И съвсем накрая искам да ви покажа няколко упражнения, с които да затвърдим това, което говорихме допреди малко. Най-напред ще видим едни изречения и трябва да преценим какво означават подчертаните думи в тях. Да видим сега кое е първото изречение. Валю вижда Петър. Второто изречение. Валю не го вижда. Третото изречение. Валю не го вижда. Вече коментирахме тая ситуация с Валю и Ваню. Говорихме за него и не го. Сега просто ви заострям вниманието, за да не го забравите. Има огромна разлика между него и не го. Така. Другото упражнение, което ще погледнем, е свързано с имената на героите. Названията е думичка, която означава имена. Охлюв. Хайде да видим сега от Охлюв. Преди малко коментирахме, че се получава Охлю. Охлюв, забравяме да го записваме с Йо. Охлюв, такова нещо няма. Там си е Охлюв с Йо. Но Охлю, като име на Охлювчето, първо го пишем с главно, после го пишем с ер малък Йо и сме изрядни. Да видим какво се случва при другия герой. От таралещето, което го познаваме в природата като едно прекрасно животинче, се получава името на таралежа Тарльо. Отново имаме ер малък О накрая, отново имаме този звук, за който говорим, който се получава, когато се комбинират ер малък и О. И от бухала се получава Бухльо. Преди малко говорихме за тези неща, сега просто ги затвърждаваме. Последното, което ще погледнем, е текста, който аз прочетох, който вие ще прочетете, може би няколко пъти, докато стане един текст за четене с удоволствие. И последното, което ще попитам, след какъв звук пишем ер малък и О? А сега де? Точно това изобщо и никак не ви го казах досега, за да може да го запомните в този момент. Гласен или съгласен? Ер малък и О, буквосъчетанието, се пише... Я да видим, можем ли сами да си намерим отговора на този въпрос? Омагьосаната гора. Магьосник. Плёк. Тарльо. Козльо. Да ви прави нещо впечатление? Ер малък се намира след Г.
R малък се намира след Л. Отново след Л. Отново след Л. Тук нещо светна, след малко ще го изкоментираме пак. И приплюк се появи. Така. Хайде най-напред да си свършим работата с R малък. Намираме го в омагьосаната гора, при магьосника, при омагьоса и при Тарльо, Охльо и Козльо. Някъде да съм го изтървала, при Бухльо. А, така, появи се. Вие ще ми кажете, ако някъде съм пропуснала да сложа знака. Но навсякъде, където се появи R малък O, забелязваме, че се намира след съгласен звук. И тук можем да си направим експеримент. Хайде сега да видим. Ако натисна тук пригласен, о, изчезна. Значи, не е вярно. Обаче, ако натисна при съгласен, оха, какъв хубав, голям отговор получихме. Запомнете, от тук нататък да си знаете, буквосъчетанието R малък и O винаги, ама винаги, винаги го пишем след съгласен звук. Или след буквата на съгласния звук. Скъпи момичета и момчета, първокласници, това беше днешния ви урок за буквата R малък и буквосъчетанието R малък и O и тяхното приложение в нашия език. Хубав ден!